кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Община Сандански с поздравителен жест към социално уязвимите групи в навечерието на Великденските празници. Служителите на домашен социален патронаж и Община Сандански ще раздадат великденски козунаци. Във връзка с предстоящите великденски празници, на потребителите на домашен социален патронаж и на потребителите, които са включени в програмата за топъл обяд в община Сандански, ще раздадем по един козунак. Даже вече са раздадени и вчерашния и днешния ден продължава. До днес вече ще приключи раздаването. Общо 400, 200 са ни потребителите от програмата за топъл обяд и 200 са потребителите на домашен социален патронаж. Те ще получат един козунак за великденските празници. Освен това, предвидено ли е някакъв друг вид помощ към тях, за да може техните празници да бъдат така малко по-добри? За съжаление, от община Сандански това е, което е предвидено. Нямаме възможност за повече. Другите помощи, които са предвидени на национално ниво, ще си получат всички хора, които са в пенсионна възраст и които са предвидени като приоритетна група от правителството. Дина са предвидени по-малко козунаци. Това са възможностите, които имаме през тази тежка година. Миналата година имахме по-голяма възможност и раздадохме на около 1000 човека от групи, които са нуждаещи се и в тежко социално или здравословно състояние. Тази година само на потребителите на домашен патронаж и топъл обяд. Предишните години, по време на двата големи празника, Коледа и Великден, благодарени на дарения от фондации, уязвимите групи са получавали и хранителни продукти за празниците. Тази помощ е била прекратена в началото на пандемията и до този момент не е била подновявана. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.